Здравейте! Днес искам да ви запозная с една уникална система на компания Вертера, която е създадена за рестартиране на най-важните системи в нашия организъм. Това е системата DRR Protection, която е за детоксикация, обновление, подмладяване и защита на 7 от най-важните системи в нашия организъм. Това е система от фитокомплекси и сумарно е микс от около 50 билки, които са събрани по такъв начин, че е най-благоприятно да въздействат върху 7 от нашите най-важни системи. Системата е продукт на професор Геннади Базанов, който в продължение на много години изследва стари руски рецепти и прави симбиоза между всички тези билки и растения, които са вложени в тази програма. Компанията събира суровина само от екологично чисти райони и в своя лаборатория проверява качествата на тази суровина, така че да е сигурна, че ни доставя наистина качествен продукт, който ще е в полза на нашето здраве. Тази система се характеризира с това, че определените фитокомплекси се взимат в такъв часови диапазон, съобразен с нашия биологичен часовник, т.е. в час, в който съответната система започва да работи. И програмата е съобразена с циркадните стадии на нашия организъм. Сега ще ви покажа какво включва комплектът от една кутия. Ето, това е фитокомплексът, който е съставен за всяка една система. Това е графикът, по който се взима. Съответно, ето аз, понеже в момента взимам и на всяка кутия съм си написала в какъв част от деня трябва да приемам съответния комплекс. Сега ще започнем, ще ви запозная с всички комплекси. Започва се с гастрофуд. Ето го, гастрофуд, който се приема в 7 часа сутринта на празен стомах. Това е комплекс, който е за стомашно-чревния тракт. Знаем от какво значение е. В поста ще има подробно обяснение за всеки един комплекс. Следващия, който се приема, е Respirafood. Ето го, Respirafood е в 9 часа се приема. Това е фитокомплекс, който е за нашата дихателна система, за белите дробове, за горните дихателни пътища, омекотява дишането, също е много важен. Следващия комплекс е в 13 часа. Това е Vitamin Food. Но това е комплекс, който е за общ тонус на тялото, също е за храносмилателната система, не е наблъскан с някакви изкуствени витамини, въпреки че така се казва, той е за енергия през деня. В 17 часа се приема нефрофуд. Нефрофуд е за бъбреците, изключително важна очистителна система. И този комплекс оказва доста добра подкрепа на нашите бъбреци. В 19 часа се приема атерофуд. Атерофуд, това е за нашите кръвоносни съдове, за укрепване на ендотела. Много, разбира се, съществена роля играе тази система в снабдяването на мозъка с кислород и с кръв от изключително значение. Следващият е в 21 часа е хемофуд. Хемофуд е за кръвта, за подобряване на качеството на кръвта, на лимфата и на междуклетъчната течност от изключително значение, разбира се. И преди лягане се взима хепафуд. Това вече е за черния дроб, подкрепа на черния дроб, за освобождаване на жлъчна течност. Нашия черен дроб е един черноработник, както знаем, изпълнява над 500 функции и мълчаливо понася всички последствия от нашия начин на живот. Разбира се, това не се пие всеки ден в тези часове, да се пие всичко, пие се по схема. В определени седмици се пият един или два фуда, в следващата седмица се пие комбинация от други фудове.
По принцип, стандартния прием и схема на компанията е за 2 кутии. Аз преди около 6 месеца съм ползвала тази схема с 2 кутии. Мога да кажа, че се чувствах много добре, правейки тази програма. Разбира се, тогава по свое желание ограничих въглехидрати и сладки и млечни храни, защото реших, че щом правя рестарт на системите, е добре поне да не ги затруднявам допълнително с храни, които е добре да изключа от моето ежедневие, и имах много добри резултати. Тук не говорим за сваляне на килограми, разбира се, отразим се на килограмите, но не това беше търсеното при мене. Търсеното беше да дам един рестарт на моя организъм, да се почистя основно, и то много постепенно, много леко, много нежно, без стрес и напрежение, и да мога съответно да продължа с геловите форми от водорасли на компания Вертера. Между другото, аз тогава и по време на самия DRR детокс си приемах геловете, не съм ги спирала. Това, което ми направи впечатление, е, че имах много енергия. Наистина се чувствах много добре. Аз намалих и почти спрях и солта. Установих, че не ми липсват нито сладко, нито тестено, които обичах да си похапвам. Така много, много бързо организмът ми откликна на това и започна да се чувства добре без тези храни. Фитокомплексите са сашета, ето така представляват. Сега тук имам Respira Food и Aterofood в момента. Ето даже на всяко саше е показано за коя система е. Тук Respira Food съответно за дихателните пътища и бели дробове. Тук за кръвоносната ни система. А сега в момента също приемам тази система, само че си правя проба от график с една кутия на месец. Също има резултати. Също съм спряла млечни храни, тестени, бързите въглехидрати, захари, солта съм намалила. Месото не съм спряла, защото за себе си съм установила, че когато консумирам месо, всъщност организмът ми се чувства добре. И тези сашета се разтварят в 50 мл хладка вода или по-скоро топличка вода. Добре се разбъркват. Имат плодов вкус, много са приятни за пиене. И единственото, което е горе-долу да се спазват часовете, в които е посочено да се приемат продуктите, и съответно, ако е възможно, да се намали консумацията на някои вредни храни, като въглехидрати, бързи въглехидрати, захари, сол също може да се изключи, защото тогава ни даваме един още по-силен рестарт. И тези билки и комплекси действат още по-надълбоко, още по-добре изчистват и подмладяват, рестартират нашия организъм. Пие се месец. Аз в момента съм почнала тази програма, защото очаквам от април месец компания Вертера да пусне пакети, които са също за детокс и изчистване от паразити с нейните продукти, които са, и аз един вид си правя едно базово почистване в момента с тази програма. За това си взех една кутия, като идеята ми е да продължа следващите месец или може би 3, ще видя как ще се чувствам с програмите, които ще предложи компания Вертера. Ако не са на българския пазар следващия месец, т.е. през месец април, то тогава ще си продължа с геловите продукти, с продуктите, които приемам на компания Вертера, но също ще се постарая да спазвам режима на хранене, който спазвам и до момента, и от който всъщност се чувствам много добре.
въпреки че мога да кажа, че аз съм любител на тестените изделия, сладкишите също ги харесвам, но се усещам, че понякога малко прекалявам и затова понякога ми се налага да стопирам приемът им, малко да разтоваря организма. Точно сега е времето на постите. Да, месо консумирам, защото лично на мен организмът ми се чувства много добре, когато приемам месо. Може би съм разредила самия прием на местни продукти, но не са изключени от менюто ми. Но самото изключване на тестено и на въглехидрати и на захари, всъщност установих, че най-благотворно ми влияе и това явно е нещото, което трябва да контролирам и да следвам и по-натам в следващите ми действия. Сега в момента, днес сме 28 март, когато снимам това видео. До 30 март има промоция на тази програма, на програмата DRR. Може да я закупите с 10% отстъпка. Дори когато започнах аз да приемам продуктите на Вертера, почнах с геловете, после започнах да гледам видеа на лекари от екипа на Вертера и по-късно разбрах за тази програма. Разбрах за нея, слушайки един вебинар на доктор Феченко, която е ендокринолог и от компания Вертера. Тя тогава обясняваше как трябва да се приемат, кои храни трябва да се спрат, защо е хубаво да има и хранителен режим. Разбира се, винаги е хубаво да има хранителен режим, когато се почне някакво почистване и някакъв детокс. И тук основното не е за отслабване, а е за пречистване. Забравих да кажа, че в всички фитокомплекси на компанията се съдържат и много пектини, които са чудесен абсорбент за извеждане на ненужното от нашия организъм. Тогава, когато чух за тази програма, всъщност аз не бях готова да я започна, защото си дадах сметка, че трябва да се откажа от доста неща, въпреки че мога да кажа, че се старая да хапвам по-здравословно, но наистина тогава почувствах, че не е моментът да я започна. В момента, в който преди 6 месеца я стартирах, всъщност беше много осъзнат избор. Исках да го направя, исках да пробвам програмата, за да мога да разказвам за нея. И наистина се чувствах изключително добре тогава, затова сега също я повтарям. Пробвах, както казах, с прием на 2 кутии за месец и с 1 кутия на месец, за да мога да направя разликата. Според мен 2 кутии, както е посочено от компанията, е по-добрия вариант и дава по-добър резултат и по-добро усещане. Това е, което исках да ви кажа. Пак повтарям, ще има описание под видеото за всеки един от продуктите какво съдържа. И в моята фейсбук страница и група Вертера Органик здраве за всеки може да потърсите. Също там има информация за DRR програмата, за другите програми, за другите продукти на компания Вертера, за резултати, които съм качила от хора, които са споделили. Има резултати в различни насоки, с различни здравословни проблеми. Наистина ще останете изумени. Към момента YouTube не ми дава право да качвам линкове, така че пак казвам, в Facebook групата ми Вертера Органик здраве за всеки. Там има линкове и за регистрация за поръчка. Съответно има и много информация за продуктите на компания Вертера. Как става самата поръчка? Трябва да ми пишете, да ви изпратя линк, чрез който да се регистрирате безплатно и там вече да си поръчате. Но това, което аз ви препоръчвам е може би да ми пишете, да се свържете с мен, да поговорим какви са вашите нужди, така че да ви насоча кой продукт би бил най-полезен, да ви кажа моето лично впечатление от продуктите, от вкусовете, от комбинацията на продуктите и така да вземете едно оптимално решение за поддържане
на вашето здраве или да се опитате да го вкарате в рамките на едно добро здраве, ако малко е излезнало от тези релси. Благодаря ви още веднъж. Аз съм Фаня Стайкова и много ще се радвам на вашите коментари, отзиви относно продуктите, относно интересува ли ви това, което ви споделям и как мога да съм ви още полезна. Хубав ден!